Молили сме се за тях. Те сега са добре. Имали са проблеми, психични проблеми. Едната жена е паника така, едно семейство не се разбират с бащата и сина. Сега се разбират, попади се бащата и казва, ние се молим за вас, молете се и за вас, благодариме. Има голямо подобрение, има промяна. И също така имаме една сестра, която преди 2 години Бог изцели от рак на панкреаса, но сега има проблеми. Да се молим и за нея, и тя се моли за нас. И се оказа, че там има нещичко, което пречи. И тук искам да ви го кажа, това да го запомните, защото ние почти на всяко събрание правиме отричане. Помирния договор сключваме мир с Небесното царство, но забравяме и в това отричане забравя нещо, което е много важно, което Святия Дух каза, когато чух този глас. И то е едно от нещата, които всеки трябва да направи. Досещате ли се какво трябва да направим? Всеки да се помири с брат си. Амин. И ние това го предскачаме. И ние включваме мир с Небесното царство, но не сме в мир с брат си. И за да има пълно изцеление и съвършено изцеление, ако има човек, на когото не сме простили, който ни е обидил, който ни е наругал, ограбил, да се молиме и да му прощаваме от сърце, обаче. Прощавам му, Господи. Има случаи, когато в моя живот, когато аз казвам от сърце, им прощавам, Господи, но той казва, ти им прощаваш, но аз няма да им проща. Това вече той решава. Но аз да съм освободен и чист. И затова, когато правим това отричане, трябва да мислим, простили ли сме на братята. Добре, да се изправим и да започнем. Благодарим и ти, Святи Отче, че ни събираш отново през тази нова година, да си спомниме за смъртта на Твоят единороден и възлюблен Син, нашият Господ и Спасител Иисус Христос, да се съберем в Неговото име, да се молим, да се насърчаваме, да хвалим името Ти и помогни това наше събрание да бъде за прослава на името Ти и за наша радост, за изцеление на болните, за насърчаване на отчаяните. Господи, молиме Ти, Душе Свети, да присъстваш на това събрание. Оседателно да усещаме Твоето присъствие. Слава да бъде на името Ти. Благодарим и Ти, че си тука. Преди да сме дошли, Ти си тук. Слава да бъде на името Ти. Господи Исусе Христе, Сине Божий, молиме Ти сега, благослови всеки един от нас, присъстващи на това място. Докосни се до сърцата ни, поръси ни с Твоята кръв и освети сърцата ни. Души святи, посети ни свише отгоре. И нека Твоята сила мине от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни и да бъде очистен духа ни, душата ни, тялото ни. Амин. Да бъдем осветени и очистени съсъди пред Тебе. Алилуя. И направи телата ни жилища на Святата Тройца. Слава да бъде на името Ти. Благословено да бъде на името Ти. Господи, слава Тебе. Молиме Те, Господи, за нашите родственици и за всички наши роднини. Молиме Те за тежко болните, които са по болничните легла. Молиме Те за Мария, съвършено изцеление на духа, душата и тялото. И молиме Те за Иванка, днеска и имен ден. Господи, изцери кръвта и костния мозък да бъдат възкресени. Мозъчните клетки и тя да бъде съвършено здрава. Молиме Те за всички наши брати и сестри, пръснати по целия свят, които ни слушат. Алилуя. И стават съучастници с нас в нашите молитви. Те се молят за нас. Ние се молим и за тех и това е Твоята заповед, да се молим едни за други.
Алилуја! Молиме те за свештениците, католички и православни свештеници, които четат Твоето Слово и услужват литургии, възпоменание за Твоите страдания, навсякъде по света, благославяй ги, очиствай ги, употребявай ги, молиме те за пастирите в България и по целия свят, които проповядват Словото Божие. Молиме ти за ония пастири, които са отстъпили и са станали доносници, да им дадеш сили да изповядат греховете си. Господи, аз вярвам, че ти не желаеш нито един да погине, но всички да дойдеме на покаяние. А на нас, които са ни предавали и клеветили, дай ни сили да им простим от сърце и да на им зачитаме този грех и да се молиме, Господи, прости им. Молиме те за ония, които разнасят пагубни ереси по църквите и говорят неща, които са лъжа. Ние те молиме да ги изобличаваш и ако има между нас такива, да бъдат разкривани и изобличавани. Всички ония, които говорят, че това не е твоята кръв, че това не е твоето тяло, моля те да ги изобличаваш, защото аз знам, че това е твоето тяло. Аз знам, че това е твоята кръв. Исус е слава да бъде на името Ти. Помилвай ни, благослови ни с нас, в нас остани. Молиме Те, бъди на това събрание. Слава, чест и поклон на името Ти. Господи Исусе Христе, Сине Божий, слава на Отца и Сина и Святия Дух сега и всякога и във веки веков. Амин. Бог да благослови това молитвено събрание и да отговори на всички нужди. С тази молба към него заставам съвсем неподготвен и недостоен. Нека хвалим Господа. Ще предложа 229-та, попадам на нея, свят да съм, свят да съм желая.
Najtožna život protiv šatana i kopa i greha i nisme vojnici šte uvedim i verno za našija Bog še stojim stoj vereniti Ista tvoja spas, toj veren stoja na Golgota za nas. Ti stoj za Isusa, tvrd za Isusa, všakoga stoj za Isusa. Za Isusa, всякого
по повод на това, което се казва тук, той верен стоя на Голгота за нас. Слушах една проповед, където и от по-друг ъгъл ни се привлича вниманието и върху това каква, къде е, за, от кой момент започва борбата. Борбата, къде Господ Исус е устоял, не само на болките вече разпънат на кръста, но в Гециманската градина, когато трябваше да приеме, като човек, освен Божието естество, той имаше и човешко естество, където той трябваше да приеме с волята, с собствената си, да приеме да бъде волята на Отца. Независимо, нали, той, човешкото естество у него искаше да се, да го отмине тази горчива чаша. И такава беше и молитвата му към Отца. Но в крайна сметка, но над всичко това, над собствената си воля, той постави волята на Отца. Та, и за всички нас това решение на волята да бъдем винаги с Господа е от значение. Да продължим с... Споделих нещо, което ми направи впечатление, като слушах тази проповед, наистина. 555. Я ми в сърцето, алилуя, ден и нощ е в мен, алилуя, скърби радостето, алилуя, пак Исус е с мен. Винаги сърцето ми,
živo živeja, duha svjatna Gospoda Hrista, vinek i srce to mi tuj, aleluja, se zvuči hrta Hristova v nehu mi, aleluja, me toj spasi. Neka nekoj da prosoči някоя песен, понеже на днешния ден ще упоменаваме и жертвата на Господа Исуса Христа на Голгота, неговите мъки. 179. Да ни го душа моя и викни към Господа. Najbolesnija čas me zbija.
но измочено сердце, тверже с пламени молви, безбожественни враче, тверже с пламени молви, drugo predloženje pak dobro. 513. To je pravda ta sveta, duha to je dao, i bani ne kuvala sam postadao. Thank you.
714 сега. Да. Живе, живе,
Yeah.
očistila pozica. Milosti te Boži pripomni, všički podelno povtori. Pripomni si, što je te vstoril, i šte vidiš, koliko blakam dete bil. Gledaš li bogatstva ta na ta zemlja, smišaj za nebesni te sakrališta. Vsaka tvoja nužda, Gospod, šte snabdi, samo tiho upovaj na Nego ti. Milosti te Boži pripomni, Sjanički podelno povtori. Pripomni si, što je te vtoril, i šte vidiš, koliko bakam te bil. Pobodri se duhom, gledaj na Hrista, Božja sila povezavaj duh krata. Pameta si milosti te mu pazi, taj okada šte nameriš počasi. Milosti te Boži pripomni, všički odelno povtori. Pripomni si, što je te storil, i šte vidiš, koliko blakam te bil. Nas na pastišta, na sošnji pastišta, opiše Isuse, ti mene iskupi, ti zelen prijatel, večno moće si, ti nam isprati, nam isprati, nam isprati, duša da mi samo živi i čudno me O Hriste Isuse, ti mene iskupi, ti veren prijatel, večno moćne sun. Srce go vas ljubi, go vas ljubi, go vas ljubi. O Hriste Isuse, ti mene iskupi, ti veren prijatel, večno Božje sun. Svemu peja tu hvala, tu hvala, tu hvala, tvoj čudna milost nam otkri i noži podari. O Hriste Isuse, ti mene iskupi, Hvalite se, brat Petre, pak za sestra Marija, pak mi sedi brat, neko sestra opšta tam doma na svetite, predlaga sestra Marija, която е в кома. Сестра Марија на Тервел, мајката, нали? Е в кома вече, може би, доста време. Ще се молим и за нея, милост Господи, за тая мила сестра, измъчена душа, нейният съпруг си отиде. Нейният син е болен, психично болен.
Какво да правиме? Много болести, много страдания. Така е, некъде един от пророците казва, не остана здраво място народа. А то е, защото народа забрави Господа своя Бог, забрави истината. И сега ние сме си събрали, за да чуем истината на Словото Божие. И истината е това, че Господ Исус Христос дойде на тая земя, роди се от девица, страда, хулиха го, утвърдиха Словото му, биха го, плюха го, разпънаха го, убиха го, за да може ние с вас, да може ние с вас да имаме живот. Но Той иска от нас да се научим да говорим истината. По пътя брат Димчо ми припомни едно откровение, че Господ ми говореше, разбира се, не го приеха братата и сестрите, даже се подиграха с това откровение, а вие може би ще го приемете. Святия Дух казва, чакам ви всяка сутрин, като се събудите, да мислите, да говорите, да правите истина. Но вместо да говорите, да мислите и да вършите истина, вие още от сутринта се венчавате с лъжата. И тръгвате, и почвате да лъжете. И да не говорим сега, нали, обаждате ми се по телефона. Брат Петър, една минутка. Добре, викам, ама това е лъжа. И като зацепиме да говориме, един час, викам, брате, един час и една минутка. Това са такива бели лъжи, им викат хората, обаче Господ държи на това да говорим истината. Вие, някой от вас познавате Лена Занкина, тя беше болна от диабет, дойде за първ път на нашето събрание и Бог е изцели от диабета, оправи се и започнахме да се молиме и Святия Дух казва, четеш, а имайте предвид, че тя беше преподавателка в Държавния университет Климент Охрид. Преподавателка. Кажи на Елена, че много лъже. И тя, какво? Аз да лъжа? Чуваш ли се го говориш? Ами, към, аз не вярвам Святия Дух да лъже, а ти лъжиш. И започнахме да си говорим, о, да, аз вика обичам тия малки лъжички. Викам, какви са тия малки лъжички за чайлица? Не, не, тия лъжички, вика, пускам такива на колегите по нещичко, на приятели, на роднини, някаква лъжичка, да ги дразна, вика, и да си правя майтап с тях. Ма не може, ти вече си християнка, не може с тия номера. Трябва да говорим истина. И тук, нали, чух ли нещо, прочетах ли, който обича истината, който говори истината, ще намери пътя. Другия ще отиде за заблудителни пътища. Който лъже, ще отиде по лъжите си. И сега, понеже знам това от болните, от шизофрения, че някои от тия хора, от тия болни, не могат да понасят никаква лъжа. Най-маленката лъжа болните не могат да я понасят. А ние я понасяме. Обаче на тях психиатрите им поставят диагноза. Перфекционизъм. Искат всичко да е точно. Ема и Бог иска да е точно. Бог иска да сме точни в това, което говорим. Сега ще говорим за Господната трапеза. Аз знам, че много хора не ме обичат. Знам, че ми заплашват. Много са ме заплашвали. Но ето, стоя тук на амвона сега, на 88 и карам 89-та година. Те, които ме заплашваха, ги нема бе трети от тях. Тия, дето ме заплашваха, че ме убият, че ме пратят в затвора, нема ги заминаха. Но когато аз съм си виновен, че имам толкова много врагове, защото
когато отидах за първ път на църква. Това ще ви кажа как съм повярвал, нали. Отидах на гости, имаше някакво тържество семейно на генерал Димитров, той ми е далече някакъв роднина, приятели сме с брат му. И отидахме на това тържество в дома им и там на една лавица, аз видях една дебела книга, отворих я и виждам, че това е Библията. И там на тая дълга трапеза се говореше, гърмеше се и аз дигнах тая книга и казвам, че е тая книга? Като ли че ли падна гръм, всички млъкнаха и замъкнаха. Ча е тая книга? Ще ми я дадете ли да я прочита? Мълчание. Трети път. Ще ми дадете ли да прочита тая книга? И тогава майката на генерала каза, баба Рада, щом те е сърце потеглило, вземи да я прочетеш. Взимам аз да чета Библията и почвам да говоря на колегите и завод. Ей, знаете какво пише Библията? Ама знаете какво? И като ме мърднаха там партията. Абе, ти ли ще пропадаш тук, колегите? Абе, мълчи си, бе, вярвай си, ме си мълчи, бе. И започнах да ходя на църква. Един колега казва, искаш ли да отидем в една евангелска църква, тук на Раковска? Викам, не имам против, отиваме на тая евангелска църква на доктор Лонг. Тогава хората така се молеха, така практикуваха. Всичко на колене. Така се молехме едно време. И като свърши службата, всички хора се наредиха по край стената на църквата. И който тръгне да излиза, минава и се ръкува с цялата църква. Слава на Бога, Бог да те благослови, да си жив и здрав, и тогава се излиза. И така минавата на пастира е на вратата. И така се разделяме. Но когато коленичахме да се молиме, моя приятел каза, бе ти можеш да не клича, ей, нема да коленичам. Аз съм християнин, бе нищо, че за първ път идвам тук тази евангелска църква. Коленичахме, молихме си и тогава една слабичка женица, Танай казва, долетяха няколко ангели и казаха, на небето е радостен празник, една нова душа се кае. И той е моя приятел, вика, ей, може да си ти, не може за мен да се занимава небето с мен, а кой съм? Но се оказа после, че за всяка човешка душа, ако има човек, който е дошъл за първ път тук, да знае, че ако той се покае, на небето ще стане радостен празник. Радостен празник. И така започнах да обикалям от евангелските църкви, да си избера църква. Отидах в 50-та църква, пастир Русинов, говоря с него и му казвам, има много евангелски, ама аз искам да си такава, която на мен ми харесва. Обаче ми прави впечатление. Питам методистите, коя е най-точната и права църква и права вяра, нашата. Отивам при баптистите, нашата. Отивам при адвентистите, нашата. Отивам при нашата. И викам на брат Русинов, сигурно ти ще ми кажеш нашата. Вика, не ме да ти кажа нашата. Бог е допуснал различни вероизповедания, това е неговото мнение, според менталитета, според какво човек харесва. Едни хора са по-емоционални. Те ще отидат в Божия църква, те ще дойдат при нас. Други са по-стабилни, по-легнали. Те ще идат при конгрешаните или при баптизи, така. Но Бог е допуснал на всеки кой където му харесва. И затова ти казвам, не оставай тук, а обиколи всички евангелски църкви, където ти харесва, там ходи. Обаче, не дей да си въобразява, че сам може да спасиш. Християнина трябва да ходи на църква. Църквата е семейството на християнин. Духовното семейство. И когато почнеш да ходиш на църква,
Искаш, не искаш, ти ще опознаеш хората, ще си сприятелиш, ще станете, ще разберете, че сте роднини, духовни роднини. И затова важно е да се ходи на църква. Не дейте се заблуждава, аз ще поста 20 дена, ще се отделя там и вече ще стана голем чудотворец. Няма да стане. Такива схеми пред Бога не върват. Само който той си избере някой, казва, вземе го и казва, ти трябва да правиш това и това. И така, аз започнах да ходя на 50-та църква и започнах да се моля, послушах съвета на брат Русинов, да коленича вечерта и от Бог ще ми даде дух на покаяние, ще ми припомни греховете от малко дете, какви пакти съм правил и само трябва да викам, прости ми Господи, прости ми Господи, прости ми Господи и точно така стана. И моли се, вика Господ да те ръководи. И аз сега коленича и казвам, Господи, да се моля за мене, малко ми се вижда егоистично, за себе си да се моля. Да се моля за приятелите и родините също е егоистично и по едно време викам. Господи, ще се моля за враговете, понеже ти казваш да се молиме за враговете. Съжалявам, Господи, ама нямам врагове. И не се помолих. И като се появиха едни врагове, ама не мога да си представите, що врагове, ама навсекъде. Къде отида и сега продължават. И тогава викам, Господи, стига толкова с тия врагове, какво става? Записвай ги в една тетрадка. Всички, които се опочват срещу те, ги пиши в една тетрадка. И писах до некъде, стигнах до 170 души и спрех да ги пиша. Молете се за враговете си. Молете се и колко е чудно, когато някой от тия твои врагове се промени и се покае и станете приятели, и станете като роднини, защото сте делили нещо или сте се карали нещо. И сега, вие сте чували, че имам още врагове, хората от Държавна сигурност, хората от партията, от градско управление на МВР. И се надявам да се покаят, да станем братя и сестри и да ги вида на нашето събрание или на друго събрание отишли да потърсят Господ Исус Христос. Защото ако човек си отиде без Господ, това е страшно. Казвал съм ви, Господ ми даде на сън да видя какво става. На небето, впрочем не беше на съна, действително бех на небето, защото много хора казват, кой е ходил там, та да е видял, та дойде да ми каже, аз съм ходил. Аз ходих там, тия, които се опитаха да ме ликвидират, след това бягаха, скачат от трамвайте и бегат оплашени, че ме виждат жив и здрав. Но ето стоя пред вас, жив и здрав, благодарение на неговата милост. Искам да ви кажа нещо тук за Господната трапеза, защото се проповядва масово по евангелските църкви, че това са символи и това не е кръвта на Исус, това не е тялото на Исус, но ако прочетете малко, да се зачетете в мнението на големите евангелизатори, ще видите, че те изповядват и заявяват, че пият истинската кръв Христова и ядат Христовото тяло. Така и аз съм имал много спорове, разправи с пастири, с учители, с различни големи учители, които мислят, че много знаят. И така, един на едно такава Господна вечера, един пастир каза, сега искам да се разберем, това не е причастие, това не е кръв Христова, това не е тяло Христово, това не е комка, това е символи. Сънувах сън, че се намирам в някаква православна църква и председателя на
тая църква, другия пастир, държи чашата, потира и сипа вино. След малко той сипа млеко и в това време аз бех коленичил, скочих и казал: какво правиш? Това е кръвта на Исус. Обаче той се усмихне и каза: каква кръв? Вятър. А аз знам, че сега тук в църквата, между мен и тебе стои Господ Исус Христос. Блесна една светлина и Исус Христос застана между нас. Аз му бех от десната страна, пастира от левата страна. Той взема чашата, пастира падна на земята, аз коленичих в краката му, прегърнах му краката, той си сложи ръцете тук на рамената ми, това беше съня. Това е кръвта на Исус, брата и сестри. Ако някой чита, че не е кръвта, ама нали ние си пахме вино? Да, така е. Така е, но аз имах видение, когато Димитър Куличев се молеше за чашата, една струйка кръв влиза в чашата. И аз съм сигурен, че това е кръвта на Исус. И знам, че той преобразява. Ама откъде ще вземе Исус Христос сега кръв на тайната вечера? Ама Исус Христос не може да лъже. И затова ви казвам за лъжата. Оние, които говорят, че Исус Христос е излъгал, като е казал: това е моята кръв, ще отговарят в съдния ден. Исус е истината, той не може да лъже. Това е моето тяло. Ама как може да е твоето тяло? И затова, сигурно не случайно, Святия Дух ми напомня да говоря на хората, защото чета големи, нали, корифеи по богословие, пастири. Откъде Исус щеше да вземе кръв на тайната вечера? И аз ги питам: откъде Исус Христос взема кръв и напълни вените и артериите на мъртвия Лазар? Кръвта му беше станала на вода. Откъде Исус взема кръв? Абе той е Бог, бе хора. Абе той е Твореца на Вселената, чрез него всичко е станало. Та една кръв ли не може Господ да направи? Къде ни е вярата? И когато ние се молиме: Господи, преосъществи това вино заедно с твоята кръв. И когато пиеме от тая чаша, пия от това вино заедно с истинската кръв Христова, ям от този хляб заедно с истинското тяло Христово, бъдете абсолютно сигурни, че това е истината. Това е истината. Защо ви ги говорят тия неща? Защото е пълно по църквите с хора, които изобачават писанията. Нали, миналия път долу ли ви казах, че сънувах сън. По църквите има много хора, които са невярващи, но се правят на християни. И които събарят и рушат вярата на християните. И ако има такива хора тук, нека да знаят, че няма да им се размине наказанието. Защото Исус каза: ако съвладите един само от тия малките, които вярват в мене, по-добре ще е да ти вържат воденичен камък на врата и да ти хвърлят в морската дълбина. Такова голямо ще бъде наказанието на ония хора, които ходят по църквите и съвладяват душите и рушат вярата на хората. Рушат вярата и казват: абе, не се притеснавай. И сега, Мирослав да ми прости, че казвам, но той ми се обажда този ден и казва: от Северна Ирландия дойдеха едно много мило вика семейство, брат Петре, и казват, че да отложиме Господна вечера, защото те го правят с кекс, кафе и кока-кола. И няма проблем. И вика ми: ти какво направи? Еми аз, вика, нали съм домакин и ми е неудобно. Ама няма неудобно в тия работи, братя, сестри. Няма неудобно, когато става въпрос за Божието Слово.
Няма неудобно. Миро, отвори вратата им извън. Сигурно знаете за един голям евангелизатор в Америка, чрез него са станали много възкресения. Един много известен пастир му идва на вратата, тропа му. Кой е? Лестър ли беше? Брате, Лестър, не мога да те пусна. Какво държиш в ръката си? Вестник. Не може да влезеш. Защо? Защото вестника е пълен с лъжи. В моя дом не искам да влизат лъжи. И тук е в оная църква, конгрешанската, един брат пастир обичал да дава примери и затова ви казвам, моля ви се, тук няма да ми давате примери от вестниците и от телевизията. Телевизията каза еди, вестника каза еди кос. Еди кой си вестник пише еди кос. И той, пастира говори и казва, в еди кой си вестник пише еди какво си, еди що си. Това съм го чул от пастир Димитър Ключев. И става века един брат възстърцен и казва, брате, лъжите във вестниците са толкова, колкото са траверсите на ЖП линии. Моля ти си, повече не искам да слушам за вестници. Ако искате, четете вестници, обаче ако искате лъжите да навлеят във вас, правете каквото знаете. Но тук, моля ви се, на нашето събрание, телевизията каза, вестниците пишат, еди какво си, това нещо не ми го говорете. Един брат има видение, една сестра е сънувала еди какъв си сен, да, става и говори. Един брат има такава опитност, станало е това и това, радваме се, молихме се за тия хора, които са с какво беше там, паника така, добре сме, слава на Бога и ние се насърчаваме. Затова ви говоря за истината и затова тук има да прочетем малко нещо. Вие всичките тия писания ги знаете, но си, повечето от вас знаят, че по откровение, нали, ние когато започнахме да се събираме тук, се молихме как, Господи, да процедираме, как да проповядваме. Дали да проповядваме по календара, нали, на календара има за всеки ден записани стихове от Библията, или наред. И тогава аз сънувах един сън, че се намира в митрополията, там сме се събрали, излиза един проповедник, обаче целия в дрипи. И ръкомаха там, вика, проповядва, и след него дойде един военен офицер, някакъв стегнат военен офицер, и започна и той да проповядва. И чувам глас, който ме пита, как по-ти харесва, като първия или като втория? И аз казвам, разбира се, че като втория. Първия проповядва по календара, а втория проповядва наред. Наред. От Матея 1.1 до Откровение 22. Наред. И като започваме да проповядваме наред, се оказа, че има писания, което никога няма да го чуете по амвоните. Няма да го чуете. Има писание, което се отбягва. А то е истината. Нали знаеме какво е писанието? Аз съм истината. И затова ние караме наред. Но сега, понеже е по-специален ден, нали, ще прочетеме от Йоанна първата глава, от Евангелието според евангелист Йоанна, първата глава. Началото беше Словото и Словото беше у Бога и Бог беше Словото, то беше в началото у Бога. Всичко чрез Него стана и без Него не е станало нито едно от това, което е станало. В Него имаше живот и животът беше светлина на човеците. И светлината в мрака свети, и мракът я не обзе.
Имаше един човек, пратен от Бога, името му Йоан. Той дойде да свидетелства за светлината, та всички да повярват чрез него. Той не беше светлината, а бе пратен да свидетелства за светлината. Съществуваше истинската светлина, която просветява всеки човек, идващ на света. В света беше и светът чрез него стана, но светът го не позна. Дойде от своите си, а своите го не приеха. А на всички ония, които го приеха, на вярващите в неговото име, даде възможност да станат чеда Божии. Те не от кръв, не от поход плътска, нито от поход мъжка, а от Бога се родиха. И Словото стана плът и живя между нас, пълно с благодат и истина. И ние видяхме славата му като слава, като на единороден от Отца. Йоан свидетелстваше за него и викаше, думайки, той беше за когото казах, идещия след мене ме изпревари, защото съществуваше по-напред от мене. И от неговата пълнота всички ние приехме и благодат въз благодат, защото законът беше даден чрез Моисея, а благодата и истината произлезе чрез Исуса Христа. Бога никой никога не е видял. Единородният син, който е в недрата на отца, той го обясни. И това е свидетелството на Йоана, който юдеите проводиха от Йерусалим свещеници и левити да го попитат, кой си ти. Той изповяда и не се отрече. Той изповяда, не съм аз Христос. И попитаха го, а що си? Илия ли си? Рече, не съм. Пророкът ли си? И проговори, не. Тогава му рекла, кой си? За да дадем отговор на ние, които са ни пратили. Каза, какво казваш за себе си? Той рече, аз съм глас на викащият в пустинята. Оправете пътя Господен. Както е казал пророк Исаия, а пратените бяха измежду фарисеите. Те го попитаха и му рекоха, защо тогава кръщаваш, ако не си Христос, ни Илия, ни пророкът? Йоан им отговори и рече, аз кръщавам с вода, но посред вас стои един комуто, когото вие не познавате. Той е идещия след мене, който ми изпревари и комуто не съм достоен да развържа ремъка на обущата му. Това стана вид тавара. Отвъд Йордан, дето Йоан кръщаваше. На другия ден Йоан вижда Исуса, че отива към него и казва, ето агнецът Божий, който взима върху си греха на света. Този е за когото аз казах. След мене иде мъж, който ме изпревари, защото съществуваше по-напред от мене. Аз го не познавах, но за да стане той и явен на Израиля, затова дойдох да кръщавам с вода. И свидетелстваше Йоан, казвайки, видях духа да слиза от небето като гълъб и остана върху него. Аз го не познавах, но оня, който ме прати да кръщавам с вода, ми рече,
над когото видиш да слиза духът и да остава върху него. Този е, който кръщава с Дух Святи. И аз видях и свидетелствувах, че този е Син Божий. На другия ден пак стоеше Йоан и двама от учениците му. И като се вгледа в Исуса, който вървеше, рече: ето Агнецът Божий. Като чуха от него тия думи, двама ученици отидоха подир Исуса. А Исус, като се обърна и ги видя, че идат подир ему, казва им: какво търсите? Те му отговориха: рави, което значи учителю, де живееш? Казва им: дойдете и вижте. Те отидаха и видяха де живее и пристояха оня ден при него. Часът беше около десетия. Един от двамата, които бяха чули за Исуса от Йоанна и бяха тръгнали, след него беше Андрей, брат на Симона Петра. Той пръв намира брат си Симона и му казва: намерихме Месия, което значи Христос. И заведе го при Исуса, а Исус, като се вгледа в него, рече: ти си Симон, син Йонин, ти ще се наречеш Кифа, което значи Петър, камък. На другия ден Исус поиска да отиде в Галилея и намира Филипа и му казва: върви след мене. А Филип беше от Висаида, от града на Андреев и Петров. Филип напира на Танели и му казва: намерихме Исуса, сина Йосифов, от Назарет, за когото писа Мойсей в закона и говориха пророците. А Натаниил му рече: от Назарет може ли да излезне нещо добро? Филип му казва: дойди и виж. Исус видя Натаниила да отива към него и казва: ето истински израелтянин, в когото няма лукавство. Натаниил му казва: отде ме познаваш? Исус отговори и му рече: преди Филип да те повика, когато ти беше под смоковницата, видях те. Натаниил му отговори: рави, ти си Син Божий, ти си царът Израилев. Исус му отговори и рече: ти вярваш, понеже ти казах, видяхте под смоковницата, по-големи неща от това ще видиш. И каза му: истина, истина ви говоря, от сега ще видите небето отворено и ангелите Божии да възлизат и слизат над Сина човечески. Амин. По-натам знаем, че Исус отива, за да бъде кръстен в реката Йордан. Но тук Йоан Кръстител ни казва, че то вече е станало и е чул Божия глас: този е моят възлюбен син, него слушай. Този е мой възлюбен син, в който е моето благоволение, него слушайте. И така ние всички тук събрани чуваме и слушаме Божия Син. И сме събрани да си спомним за неговата смърт, за неговите страдания. За съжаление, един от учениците, съществува такава легенда, доколко тя е вярна, аз съм чувал тази легенда, че Исус е повикал, както ние тук виждаме, Филип, Натанаил, Андрей, по-натам ще извика и Тома, ще извика и другите апостоли, но никъде не е писано, че той е повикал Юда Искариотски да му стане учител. Но има такава легенда, че апостолите са отишли при Исус, са му казали: има един човек от Юдея, който е по-образован от нас, той може да пише, да чете, знае, много работи знае, вземи го между нас да бъде
между твоите учители, между твоите ученици, а Исус им отговорил: аз знам кого съм избрал, но за да се сбъдне писанието, ще ви послушам. Ще ви послушам, затова внимавайте, нали, както апостолите, да не би и ние, като видим някой, че повече знае, че много приказва, че цитира много стихове и цитати от Библията, да се види, той е много добър, много духовен. Много духовен. И се оказа, че това е най-големия предател. И така, няма да говоря, всичко ви е ясно. Исус идва, за да свидетелства за истината. И самият той е истината. И затова обикнете истината. Обикнете истината. Имах едно... Аз вярвам, че това беше моето духовно кръщение. Едно изживяване на един велик ден, когато се прибрах от църква, бех в Света неделя и когато свърши службата, тя продължи до 3 часа, до 4 часа, там имаше един майор, ходеше и гасеше свещите на бабите. И аз отидах при него и казах: другаро майор, не се гаси той, що не гасне. Гаси се, гаси се. Но те бабите отидат и си запали от другите, нали, и пак си запалят. Гаси се, гаси се. Но свърши службата. Свещениците си тръгнаха. Обаче младежите стоеха около църквата Света неделя на купчинки и си говореха и не си отиваха. Беше им приятно там да си стоят и да си говорят. И тогава аз се помолих: Господи, защо тия младежи не си отиват? И изведнъж стаята се освети. Усетих голямо помазание, тая сила минаваше от тебето на главата ми до краката ми, е така минаваше. Нема да казвам видението, защото някой ще се греши и мой да изяде шамара, както някой вече го изядаха. Това, което съм видял, но това, което ми отговори Господ. Тези младежи са като двама плювени. Те още не знаят, че се обичат. Моята любов ги държи около църквите. Моята любов ги държи около църквите. И когато се видят, те не искат да се разделят. Защото Божията любов ги държи около църквите. И аз вярвам, че Божията любов ви е докарала тук, на това събрание. И Божията любов, която ни свързва един с друг. И така ние ще си спомним тази вечер Христовите страдания. За съжаление, този, който апостолите са предложили, полъмтя. И втори път ги попита. И като казва: аз съм, те се дърпна назад и паднаха. Кои паднаха? Защото сега това е модерно. Некой като мине, некой екстрасенс или некой евангелизатор, и като каже така, и те падат. Само че брат Жоро ми показа Кашпировски, като каже така с ръката и всичко пада. Бенихим каже така и те пак падат. И тук има нещо гнило в това падане. Кой пада? Нали, аз бех на такава евангелизация, бутаме там един пастир, аз видим, чакаме, не ме бутай. Двама отзад ме дърпат, той вика: отпусни се, отпусни се. Викам: отпуснал съм се, отпусна, ето, отпуснал съм. Той пак ме бутал, не ме дърпат. А викам: не ме дърпайте. Не ме дърпайте. Но, за съжаление, Любомила падна, моите племеница падна. Те отидаха там, за да бъдат освободени от цигарите и от алкохола. И когато той каза, така те панаха на земята. Не беха освободени. Така че и това падане, внимавайте къде ходите и къде падате, но наистина някои хора получават освобождение, нали, от тия демонични сили, когато се срещнат лице с Исус. Йоан Кръстител дойде да свидетелства
за истина. Дойде да свидетелства за този, който идваше след него. За този, за когото Мойсей беше писал. Какво беше писал Мойсей? От вас Бог ще издигне един пророк като мене. И онзи човек, който не иска да слуша този пророк, от него Бог ще дири сметка. Не иска да слушат Евангелието, не им харесва, но Бог ще им търси сметка. Искат или не искат, Бог ще им търси сметка. И на нас ще ни търси сметка, дали него слушаме или мене слушате, дали него слушате или мене слушате. Ако аз говоря нещо, което е, се покрива с това, което Исус е казал, слушайте ми. Ако говоря нещо, което е противно на това, което ви говоря, не ме слушайте. И затова нека да вярваме и да пристъпим със страх и трепет към това, което ще услужим. Няма да обяснявам повече, няма да говоря, вие знаете повече от мене. Много имате интернет, имате библии, ще се молиме първо и после ще си спомним за Христовите страдания. Ако имате въпроси към прочетеното или искате да кажете нещо или да прославите Бога, имате думата. Може да прославите Бога. Ако някой през на нова година или тия празници е имал някакво откровение, кажете го. Ако имал сън и мислите, че ще бъде за насърчение, кажете го. По другите църкви трябва да го кажеш на пастера, пастера да прецени дали е заказване, дали не е заказване. Ако е за похвала, ще е заказване. Ако е за изобличение, обикновено не е заказване. Но ако вие имате такива за изобличение и за мен, и за църквата, и за събранието, ни ставайте и казвайте. Без да се притеснявате, ако имат някой от вас такова откровение, видение, изобличение. Или пак ние се молим, надяваме се да има резултат. Абе, Неделин тук ли е? Отидаха ли си? Да. Ще се молиме за него. Това е на Димчо, на съпругата му. Баща й има проблеми. Неделин, молили сме се, поправила се, пак се влушава. Господ да се смири над нея този човек и да му даде пълно освобождение. Тук имаме две бележки. Едната е да се помолим за сестра Бойка, голямата. Много силни болки в краката. Благодаря. Молете се за Ясен, който пие алкохол и иска да го остави, но не може. И за сестра Ама, която има непрестанен световъртеж. Милост за тия души. Нема да ги четеме, брат Христо, и ти не ги чети, вече ги знаеме. Тук има около 300 души. Представяме ги пред Бога, той ги знае по-отделно. Аз знам, че се обаждат сестрите и братята, благодарят, че се молиме в другите молитвени събрания, но тук имаме малко повече работа. Ще се молиме за тях, но Господ ги знае, тези души, ние ги представяме и той ги знае да ги помилва, да ги благослови, да ги изцели кой каквато нужда има. Ако имате пак нещо да кажете или някакъв въпрос, да питате нещо, защо това е така или иначе. И друго нещо, ако някой от вас има желание да си купи от книгите Духовна пълнота и Царение чрез вяра в Бога и Отклонението, обърнете се към брат Димчо, ако някой от вас търси от тия книги, защото ми се обадиха, че някои ги връщат обратно на църквите и казват, тази книга не искам да я чета. Това си е техна работа. Аз го казах вече миналия път, сега ви го казвам пак. Когато написах книгата Изцеление чрез вяра в Бога, се помолих и казах, Господи, да я печатим ли тази книга, да не стане за съблазън на някои и после аз да горя в ада заради една книга. Напечатайте я. Тази книга ще върне някои хора от смърт в живот. Напечатихме я. Трябва да говорим истината. Ръководството на 50-ния съюз забрани книгата. Ние с Томи Караколев заминаваме за... Но от Бургас ни се обадиха и искат 20 книги. Заминаваме за Бургас. Прехме в Стара Загора и там хората казаха, брат Данчо,
брат Петър между нас, ще му дадете ли думата? И той казва, да, заповядай, брат Петре, колко минути да говоря? И 10, 20, към добре, благодаря. Започнах да говоря, не знам какво съм говорил, не помня, но хората започнаха да падат по столовете, да пищат. Една жена излезнала напред, застанала пред амвона, иска да бъде кръстена на Святия Дух, тя се просна на земята, почна да говори на нови езици. И аз се увлекох да говоря и по едно време си дечица ми даде думата, викам, охо, наближава 11-та, викам, продължавай. Продължавай. Такова помазание и присъствие имаше, че всички усещаха на електризираната атмосфера в църквата. И тогава той каза, носиш ли от твоите книги? Викам, носа 20 книги за Бургас, но за домашните групи. Официално църквата е наредила моите книги да не се четат. Той каза, остави ги тук, на тех ще им изпратиш по почта. Аз ги оставих там, обадиха ми се по телефона и изпрати ни 200 книги. И така че забранената книга и Царене чрез вяра в Бога, 200 бройки заминаха за Стара Загора. От тогава мисля, че са разпределени повече от 4-5 хиляди броя. Сега книгата отново си е забранена, а Станко казва, че ги връщат при него. Така че искам да ви кажа за тия, които не са чули, че един ден на площад Света Неделя бех закъснел към 1 часа, отивам пред на кола таксиметро, отварям вратата и той казва, Младост 1, блок 78, качвай се, ще карам без пари. Качвам се аз в колата, откъде ме познавате? Не ви познавам. И как знаете за мене? Знам от книгата и Царени чрез вяра в Бога. Аз бех решил да си самоубия. Разби се семейството ми, всички са против мен, децата, жената, роднините, всичко е против мен. Аз бех решил да се ликвидирам и си казвам, до там ще свърши всичко. Но един мой приятел, Светослав Петков, Светослав Петков, викаме, мой там съкооператор на един етаж живееме, съседи сме, той ми даде една книга и Царение чрез вяра в Бога. Прочетох тази книга и отказах да се самоубия. Господ ми каза, ще върне някои хора от смъртта в живот. Преди няколко години с Димчо отидахме във Варна. Един симпатичен, скромен, висок младеж казва, искам да поговоря нещо с вас. Да, кажете. И аз бех решил да се хвърлям от Аспарухове мост. Попадна ми вашата книга и Царени чрез вяра в Бога и се отказах. Реших да служа на Бог. Реших да се покая. И може ли да ви попитам какво да направя, за да имам дарба на изцеление? Викам, нищо не може да направите. Дарбата на изцеление не принадлежи на човеците. Тя принадлежи на Святия Дух. Ама да бъда употребяван с тая дарба, това го решава Святия Дух. Това го решава Святия Дух. Много младежи искат да станат лекари. Младежите, сега вече и момичета, и момчета искат да станат лекари. Обаче, за да стане човек лекар, трябва да отговаря на някои условия, които комисията преценява. Аз много исках да стана лекар. С това, когато беше войната, вие не знаете, едва ли някой от вас знае, защото аз се качвах на оградата и гледах въздушния бой във въздуха над Долно Камарци на полето. И си спомням, че дойдоха няколко самолети от към София, пресрещнаха американци, те пътуваха за Плоещ, за Румъния и започна гърмотевици и гледах какво става. Един от нашите слезна ниско над мене и по реката и при Чеканчево уния американците са го свалили, за съжаление. Такова желание имах да стана летец. И когато отидах в ДОСО, ми казаха,
И този инструктора казва, разбирам те, аз бех като тебе. Голямо желание има да стана летец и слава Богу станах. Обаче не мога да те пусна, защото ти е много лоша характеристика. Абе, каква ми е лоша характеристиката? Баща ми е ковач и работи като ковач и работи като таксиметров шофьор. Каква? Не, не, вика. Баща ти е бил друг. И това си върви с мене. И когато отида в казармата, се оказа, че в моята характеристика е записано. Баща му е висш офицер от царската армия. Имайте предвид, че баща ми е с четвърто отделение образование. Висш офицер от царската армия. Колко ли такива българи са били уплюти и наклеветени, че той баща му е такъв, па он е баща му инакъв. Но всичко това Бог го е допуснал. Бог го е допуснал. За да не стана такъв, а да стана такъв, каквото той иска, а не каквото аз иска. Така и с дарбите. Искаш такава дарба. Ако Господ реши, ще ти даде. Не знам дали Панчо знае за сера. Крепс, имаше една сестра Крепс. Помниш ли? Да. Тази жена цел живот се моли за кръщение със Святия Дух и да говори на непознати език. И си отиде без да говори на непознати език. Но тя имаше такъв благ характер. Тя винаги беше усмихната. У такава добра душичка, добра душа. Нейният дом беше отворен. Нейният дом беше, дето казват, Аврамов дом. Там се събирахме на домашна група. Тя ни посрещаше, гощаваше ни. Нейното служение било такова, Господ го определил. Защо Бог? Не допусна. Защо? За да се изпълни писанието. Не всички говорят си. Всички ли говорят? Всички ли са пророци? Не са. Обаче всички са Божии чада. И така. Така, ние ще се молиме сега. Ще отворим отново Божието Слово. Ще прочетем думите на Исус. Аз обичам тия думи да четеме от Йоанна. Всичко, що ми дава Отец, ще дойде при мене. И който дохожда при мене, няма да го изпъдя вън. Защото слязох от небето, не за да върша моята воля, а волята на Отца, който ме е пратил. А волята на Отца, който ме е пратил, е тая. От всичко, що ми е дал, да не загубя нищо, а да го възкреся в последния ден. Тази е волята на Онова, който ме е пратил. Всякой, който види Сина и вярва в Него, да има живот вечен. И аз ще го възкреся в последния ден. Възроптаха против Него юдеите, задето рече, аз съм хлябът слязал от небето. И казваха, не той ли е Исус, на Йосифовия син, чието баща и майка познаваме? Как тогава той казва, слязох от небето? Исус им отговори и рече, не роптайте помежду си, никой не може да дойде при мене, ако не го привлече Отец, който ме е пратил, и аз ще го възкреся в последния ден. О пророците е писано, и ще бъдат всички от Бога научени. Всякой, който е чул от Отца и се е научил, дохожда при мене. Това не значи, че Отец е видял друг, някой освен онзи, който е от Бога. Той именно е видял Отца. Истина, истина ви казвам, който вярва в мене, има живот вечен. Аз съм хлябът на живота. Бащите ви ядоха манна, в пустинята измряха, а хлябът, който слиза от небето, е такъв, че който яде от него, не ще умре. Аз съм живият хляб, слязал от небето, който яде от този хляб, ще живее вовеки, а хлябът, който аз ще му дам, е моята плът, която ще отдам за живота на света. Тогава юдеите се запрепираха помежду си, думайки, как може той да ни даде плътта си да ядем. А Исус им рече,
Истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на Сина човечески и не пиете кръвта му, не ще имате в себе си живот. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен и аз ще го възкреса в последния ден. Защото плътта ми е истинска храна и кръвта ми е наистина питие. Който яде моята плът и пие моята кръв, препъдва в мене и аз в него. Както мене е пратил живия Отец и аз живея чрез Отца, тъй който мене яде, ще живее чрез мене. Този е хлябът слязал от небето. Не както бащите ви ядоха манната и умраха. Който яде този хляб, ще живее. Така говори Исус в синагогата, когато получаваше в Капернаум. Тогава мнозина от учениците му, като чуха това, казаха: тежки са тия думи. Кой може да ги слуша? Но Исус, като знаеше в себе си, че учениците му роптаят против това, рече: това ли ви съблазнява? Ами ако видите Сина човечески да възлиза там, къде съм бил попреди, духът е, който живот твори. Плътта нищо не ползва. Думите, що ви говоря, са дух и живот. Но има от вас някои, които не вярват, защото Исус отначало знаеше кои са невярващи и кой ще го предаде, и рече: затова ви казах, че никой не може да дойде при мене, ако му не бъде дадено от моя Отец. От това време мнозина от учениците му се върнаха назад и вече не ходеха с него. Тогава Исус рече на 12-те: да не искате и вие да си отидете? Симон Петър му отговори: Господи, при кого да отидеме? Ти имаш думи на вечен живот. И ние повярвахме и познахме, че ти си Христос, Синът на живия, на Бога живи. Исус им отговори: не аз ли избрах вас 12-те, но един от вас е дявол. Говореше за Юда Искариотски, Симонов Искариотски, защото той, видейки един от 12-те, щеше да го предаде. Амин. Вярвате ли на това, което тук е записано? Което казва Исус: който пие моята кръв, който яде моето тяло. Ма не, това са символи, не са символи. Не са символи. Не са символи, брати и сестри, а са истинската кръв Христова. Пак ви казвам, откъде Исус взема кръв да напълни вените артериите на мъртвия Лазар. Той е твореца на кръвта, а душата е в кръвта. И затова казва, че земята се осквернява от проливането на кръв. И Божия закон е такъв, че който пролее човешка кръв, и неговата кръв ще бъде пролята. Неговата кръв може да бъде не на този, който е пролял, но на сина му, на внука му, до трето, до четвърто поколение. И това стават сега и казват: леле, катастрофа, пак катастрофа, леле, пак катастрофа. Това е защото тия хора не искат, не иска нашия народ да каже: почитам моите родители и прародители до трети и четвърта рода, но се отричам от греховете им. Отричам се от греховете им и ще бъде свободен, братко и сестро. Няма да катастрофираш, защото ангел Божи ще те пази. А каквото и да правиш, ако не си се отрекал, баща ми е бил прав да го му свети маслото и доня. Ще те гони кръвта на убития. И затова нека да се изправим и да направим това отричане. Да, преди това седете, седете. Какво стана с бронхопневмонията? Да, това искам да прославя Бога. Нали се молихме? Да. И след това ми вземаха кръв, след това. Да. И на кръвта, когато отидах лекаря, каза: дръпна се, като видя изследването и се дръпна. И вика: ти как си жива? Как си жива?
Значи изследваните са били толкова лоши. Толкова лоши, че вика до сега такива, такъв случай не съм имала, не знам как си жива, въобще не знам. Обаче аз не се оплаших, знам, но той знае, че аз съм вярваща, аз съм му дала книги, той знае много добре много неща за мене. Знае, че си вярваща. И за дума ми знае много неща, какво Бог е вършил. И какво стана? И след това той вика ми, ами какво можем да направим? Нема да те правя сега на снимка, да те пратя отново, аз ще ти направя други изследвания. И като направих ми другите изследвания и като отидех да ги види, той излезе отвънка пред хората, вътре имаше при него хора. Обаче той излезе и толкова радостен и вика прекрасни, вика. Изследванията са прекрасни. Изследванията са прекрасни. Те бяха, примерно аз не мога да ги кажа точно какви са, но 213, а трябва да са само 5 там на кръвта. Трябва да са 5, а те са 213 и той вика, ти как си жива? Въобще не знам как си жива. И така и той ми каза, викам благодаря на Бога, веднага казах пред всичките, те слушат. Ама викам благодаря и на вас, че се погрижихте, нали? Точно така. Благодарим да, и на лекарите, че се да, грижат за нас. Той отвори вратата, имаше вътре хора при него и излезе и вика, Бог да те благослови. Амин. Той разбра, че Бог да видят. И лекарите, той иска да се спасат и лекари, и професори, и академици, и президенти. Той иска всеки човек да се спаси, брат и сестри. Затова ние трябва да се молим и за лекари, и за заболекари. Моля ви се, молете се за Йосиф от Израел, от Яфа. Постоянно ми върти и се обажда сестра му, Хилда, ще се молим и за нея. Господ да се смири на този човек, да го изцери. Нали, тя сега каза, че съм правил операция, отварили съм от черепа нещо. Не знам какво правят там лекарите, но това отваряне не ми харесва на мене, защото знам, че като влезне въздух, стават някакви реакции там в мозъка. Господа смири на Йосиф, ще се молиме и сега да излезнат, кой ще излезе да брат Христо, брат Патриков и там една ръка се вдига. Къде? Къде има? Дига? Отвънка е Кирчо. Кирчо, викаме тук отвънка. Кирчо няма да излезне, защото имам един сън за него. Сега има нещо, което Господ не го одобря. За сега. За това, Патриков и брат Христо. Достатъчно. Отричане. А? Ти каза, че ще... Да, ще направим отричане, но не ще там една ръка се вдигаш. Кажи. Ами ако може да се молите, за, защото има грип, вирусни заболявания, за хората, които са за мен и за другите, които са болни, за всички болни. Ти се молиме, добре, да се изправим и да направим това отричане. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра. Идвам при Теб с вяра. Че Ти си Божия Син. Че Ти си Божия Син. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Моля ти да ми простиш. Аз от сърце прощавам. На всички човеци, които са ме оскърбявали, наранявали, предавали, обиждали и каквото и да са съгрешили против мен. И те моли ти да им простиш.
Аз почитам моите родители. Аз почитам моите родители. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. И ако в прародителите до трета и четвърта, до трета и четвърта рода има кръвнина, моля те да я покриеш с твоята кръв. И проклятието да го направиш на благословение. И проклятието да го направиш на благословение. Ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, прокоби, прокоби, проклятия, проклятия, заклевания, заклевания и други сатанински, и други сатанински, сатанински дела, моля те да ги унищожиш, моля те да ги унищожиш, защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Като дойде Син Божий, като дойде Син Божий, ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Дойди, Сине Божий. Дойди, Сине Божий. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в живота на моите роднини. И унищожи делата на дявола в живота на моите роднини. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И всичките им лъжливи учения. И всичките им ереси. И всичките им ереси. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. С Твоите свети. И с Твоите свети. И с Твоите ангели. И с Твоите ангели. Ето ти казваш. Ето ти казваш. Който дойде при мен. Който дойде при мен. Няма да бъде изпъден вън. Няма да бъде изпъден вън. Дойдох, Господи. Дойдох, Господи. Приемам те за мой личен освободител. Приемам те за мой личен освободител. Приемам те за мой личен Господ и Спасител. Приемам те за мой личен Господ и Спасител. Приемам те за мой универсален лекар. Приемам те за мой универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цари тялото ми. И цари тялото ми. От всякаква болест. От всякаква болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме спасяваш. Благодаря ти, че ме, благодаря ти, че ме изцеляваш. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Поклон на святото ти име, Свята Тройце. Един Бог в три лица. Отец, Син и Святия Дух. Амин. Амин. Ако има някакво откровение през това време, чети. Слава на Отца, Сина и Святия Дух, сега винаги и увеки веков. Амин. Благодаря ти, Господи Исуса Христе, Сине Божий, че си Цар на царете, Господ на господарите, има всяка власт на небето и земята. Алилуя. Благодаря ти, Господи Исуса Христе, Сине Божий, че си Алфа и Омега. Началото и краят, първият и последният, живееш до вечни векове и имаш ключовете на смъртта и ада. Алилуя.
Благодаря ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че ти си пътят, истината и животът. И никой не дохожда пред Отца освен чрез Тебе. Алилуя! Благодаря ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че ти си възкресението и животът. И който вярва в Тебе, ако и да умре, ще оживее. И всеки, който жив и вярва в Тебе, няма да умре до века. Алилуя! Благодаря ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че ти си хлябът на живота. И който дойде при Тебе, никак няма да гладнее. И който вярва в Тебе, никак няма да жаднее. Алилуя! Благодаря ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че ти си изворът на живите води. И който вярва в Тебе, сам ще стане извор на жива вода. Алилуя! Благодаря ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че ти си светлината на света и който те следва, няма да ходи в тъмнина, но ще има светлината на живота. Алилуя! Благодаря ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, ти си единствената врата на спасението. И който влезе през Тебе, ще влиза и ще излиза и паша ще намира. Алилуя! Благодаря ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че ти си добрият пастир, който даде живота си на всички нас. Алилуя! Благодаря ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че ти умря на Голгота на кръста за прошка на греховете на всички човеци. Бе погребан, но възкръсна в третия ден според писанията за оправдание на всички, които вярваме и които те първо ще повярва в Тебе. Алилуя! Благодаря ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че ти понесе на кръста на Голгота всичките наши болести и немощи. Алилуя! Благодаря ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че ти понесе греховете ни на дървото. Така че като сме умрели за греховете, да живеем за правдата с чините рани, ние се изцелихме. Алилуя! Благодаря ти, Господи Исусе Христе, че ти изпраща Словото си и то ни изцелява. Алилуя! Благодаря ти, Господи, че ти прощава всичките ни беззакония и изцелява всичките ни болести. Алилуя! Благодаря ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че ти дойде на тази земя, за да имаме живот и да го имаме изобилно. Алилуя! Моля те, Господи, помогни ни, защото ти сам казваш, че без Тебе нищо не може да сторим. Да приемем този дар на изобилен живот, съвършено зарез, както е Твоята блага воля за всички нас, през всички ни дни на тази грешна земя. Моля те, Боже, да се изпълни това Твое слово. Повярвай, Господи Исус Христос, спаси ще и дома ти. Господи, спаси нас, освен нас и домовете ни, всички, които сме тук и които вярваме и уповаваме Тебе. Алилуя! Амин! Така. Няколко думи само. Кои имат право да участват? Единственото условие е да бъдат кръстени в името на Отца, Сина и Светия Дух. Понеже, които не са кръстени, не е редно да участват, защото може да стане война в тяхния живот, тяхното тяло. Но трябва да знаем, че трябва да правим разлика. Апостол Павел казва да изпитва човек себе си, дали е във вярата и кога да пристъпва към чашата. Разбира се, има по различните деноминации, има различни условия, ограничения, кой може, кой не може. Но това ние оставаме на съвестта на човека. Той сам да си каже в себе си да разбере дали има право да дойде и да вкуси от кръвта на Исус. Ако вярва, че това, което Исус казва, който дойде при мен, няма да бъде изпаден вън. Нито един от тия, които доброволно идват при Исус, няма да бъдат изпадени, но трябва да дойде с пълното съзнание, с вяра, при кого отива. Господ Исус Христос е представен по различни начини от човеците, в книгите, но истинският им образ се намира в Свещеното писание. Там е неговия истински образ. И ние знаем, нали, че той е Божия син. От опит знаем, нали, от опит слушали сме, видели сме, ние бехме председниците в едно семейство, шестчленно семейство, което иска да приеме Господ, да повярват и тогава бащата на тия деца и там и една снаха има, съпругата, когато стана думата, вярва ли това, което ние говорим, и той каза, аз не само, че вярвам, аз знам, че има Господ. Аз съм вкусил, че има Господ. Той дойде на вторник, на нашите събрания има много, много силни болки в левия крак.
И там аз също имах една болка, пронизаме като с все едно ми завият пирол в кръка. И само това казах, Господи, изцели кръка на Данчо, изкрий моя крак. Веднага вика, болките изчезнаха, сега хода не имам проблем. Какво е това? Усих и видях, че Господ е благ. Усих и видях и не само вярвам, знам. Знам, че има Бог. Не можем обаче да пиеме от Господната чаша, от кръвта на Исус и да пиеме от бесовската чаша. Не може да ходим по врачки, по гледачки, при екстрасенци, при шамани, за да видим и при самурай, при не знам какви си, за да видим и какво е там. Да видим. Защото аз съм свидетел и ви предупреждавам. Една много мила сестра, много добра сестра. Нали? Аз го казвах от ония дни. Падна и се парализира. И аз си казах, Господи, заставам на молитва цяла нощ и се моля от вечерта до сутринта да изцериш сестра Мария. Към 3 часа Господ ми каза, ставай, няма да изцеря. Не може да пи от бесовската чаша и от моята чаша. Затова едно това да рече и аз имах едно, един сън, че тя се причистява в църквата Света София, взима, пие от чашата, свещеника и подава. От свещеника, от дясната му страна стои един гърмаден ангел, 3 метра. И когато тези, които се причистяват, той ги благославяше, ангела ги благославяше. Когато тя дойде, той с един пръст и докосна тук в преврата и тя падна и се парализира. И когато ти разказах всичко това, тя каза, да, предната вечер бех на спиритичен сеанс. Брат Петър, аз не вярвам, но отидай да видя какво е. Много ви се моля, не отивайте да видите какво е. Не отивайте на рупите да видите какво е на рупите. Не отивайте при гледачки, не отивайте, там е бесовската чаша. Не отивайте при шамани, не отивайте. Защото пиете от друга чаша. И като дойдете и пиете от тази чаша, това може да се получи. Не винаги, но може да се получи. Затова нека изпитва човек сам себе си във вярата ли. Вярва ли, че Исус е Син Божий? Вярва ли, че е възкръснал? Макар нещо и да не вярва, когато попитах Цветанка Харизанова, вярваш ли, че Исус е Син Божий? Тя лежеше и умираше от рак на стомаха с метастази по целия коремно. Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярвам. Вярваш ли, че е роден от Дева Мария и Святия Дух? Вярвам. Вярваш ли, че е възкръснал от мъртвите? Вярвам. Вярваш ли, че ще дойде втори път да съди живи и мъртви? Вярвам. Обаче аз усетих, че не вярвам. Тя само го изговори това и аз си казвам, последното майка за нещо, което не е вярно. Еми да, последното, че ще дойде втори път, не го вярва. Ще го повярваш и него. Помолихме се, помазаха и тя стана от леглото и знаеме. Вие знаете за Цветанка Харизанова, историята, Господ е и цари от рак и така нататък, повярва целият дом, род. Но ако не вярваш, казваш не вярвам. А като поговориме, като почетеме, като изследваме писанията, като вкусиме от Бога и видиме, че това е благ, тогава ще вярваме. И ще видиме това, което ви казвам тук, за това, което се препират, нали, с нас и казват, говорят там, това било кръвта, това не е така, това са сигурни. Когато говорех аз тук, тук на това место, аз усетих Божието присъствие и помазание, как мина през от темето на главата ми до пръстите на краката, когато казвам, това е Христовата кръв. Това е, пристъпвате към Христовата кръв. Не е символ, разберете го това. Както искате, така постъпвайте. Но това е Христовата кръв.
Как става на кръв? Не знам. Той е Бог. Той може да направи от въздуха, да направи човек. От камък аз да направи човек. Нали? И затова ония, които се колебаят и съмняват. Друго какво трябва да направим? Добре е този ден да бъдем в пост и молитва. Добре е. Нали, православната католическата църква има дни на пост, въздържание от местна храна, въздържание от животинска храна, такъв така наречен Данаилов пост, който Данаил и неговите приятели ми, драг се драх и еденаго, ядеха само плодове, овощия. Но ние казваме, добре, тоя пост да бъде без хляб и без вода, поне днешния ден. Но там, на тайната вечера, Господ, писанието казва, а след вечерята, а след вечерята, апостолите са вечерани, те са яли от Пасхата. Те са яли от Пасхата. И затова не се притеснявайте, ако някой сутринта е закусил, или е пил кафе, или нещо друго, по-важно е да знаете какво ядете и какво пиете. През седмицата отидахме да се молим и там за една сестра, изцелена от рак на панкреаса. Сега тя има някакви проблеми и те бяха приготвили Господна вечера. Нито сме се постили, нито сме се подготвили, но когато пристъпихме, Димчо ще ви каже какво стана там, на електризира си дома. През цялото време върху нас силата на Святия Дух беше върху. Докато говорих, докато ядехме, докато пиехме, докато се молим, тя само хълцеше и плачеше. Силата и присъствието на Святия Дух беше без да сме се готвили по някакъв начин. Официално ние не знаем. Нали? Така апостолите обикаляха по домовете и разчупваха хляба и услужваше Господна вечера без специални подготовки, но явно, че те постоянно беха в общение със Святия Дух. И тогава няма значение дали сте закусили, дали сте пили кафе или вода, дали сте, не се плашите. По-доброто обаче друг път, когато ще имаме Господна вечера, всички да бъдем в пост. Нали ще бъде по-добре? Тогава Святия Дух ще бъде, нали, по-голямо ще бъде и присъствието. И така, ако някой сега се изпомни, когато се молиме, че някой има нещо против него, от сърце да му проси. Да каже, Господи, аз му пощав. Симеон, да прави какво знае. Аз му пощав. Еди кой си. Бърщолей глупи си против мене. Господи, аз му прощавам. Защото вие не всички знаете, но ето тук дойде един. Не мога да го нареча брат, защото той много пъти ми се обаждал по темовици за мен. Брат Петър, моли си, и тук изговори един куп лъжи. И питам, Господи, защо той човек и бълва тия лъжи срещу мен. И тия, като ви, аз знам, че някой го е пратил. Той това не е, той не е сам дошъл тук. Знам, че са го пратили тук. Господи ги помила. И когато каза, защо Господи? Е тук в сърцето ми. Проговори. Не знам дали сте имали тая опит. Святия Дух говори тук, а не тук. Тук говори. И от тук чувам гласа му. Ако мене гониха, и вашите гониха. Ако моето слово спазиха, и вашето ще спазиха. Ако моето слово отвърлиха, и вашето ще отвърлиха. Ако мене оплюха, и теб ще те оплюят. Ако мене убиха, и теб ще те убият. Това е истина. Защото не познаха нито отца, нито мен. Не познаха отца, не познаха нито мен. И затова реагират, затова негодуват, затова се съпротивляват. Искат да наложат. Искат да наложат на християните. Това не е кръвта на Исус. Това не е тялото на Исус. Е,
Е тялото на Исус, е кръвта на Исус. Запомнете го това. Не вярвайте на ние, които казват, това е вятър, това е нали, символи, това е еди какво. Ако някой от вас го приема като кръв Христова и тяло Христово са страхопочитани, благоговени да го приемат. Ако някой чита, че това е само вода, вино и хляб, то като такова ще го приема. Кръвта Христова няма да ги докосне. Дали? А когато отивате на такива отслужвания и ви казват това са символи, когато вие го приемате, казвайте в сърцето си, Господи, аз го приемам като Твоя кръв. Господи, аз го приемам като Твоя тяло. И бъдете сигурни, че Господ ще ви приеме това нали, служение и това, ако го вярваме, ако го приемаме. Ако не вярвате, не участвайте по-добре, защото то е огън, който пояжда. Има специална молитва, в която пише, Господи, приемам към Твоите святи тяло и кръв, да не ме изгориш, защото ти си огън, пояжда за недостойните. И сега, кой пък е достоен? Кой е достоен? Един. Исус. Той всички сме достойни. Всички се грешиха. Всичко купни, негодни станаха. Библията казва. Нема праведен ни един. Всеки човек е лъж. Всеки човек е една лъжа. Има го, дух на го ветъра отива си. Местото му не го познава. Мястото му. Всички сме достойни. Но не по, не по достоинство пристъпваме. Но все пак има неща, от които трябва да се съобразява. Добре е това, което аз съм се молил, какво да правим преди. Добре е преди да участваме, да измиеме телата си с чиста вода. Да дойдем изкъпани, измити, но може да не сме измили телата си с чиста вода с Димчо през седмицата. Отидахме там. Страхотно помазание. Защо? Защото го приехме. Стехме на един дух. Нямаше никакви противоречия, нямаше никакви мармори. Ама аз така мисля, ама аз иначе мисля. Бехме на един дух. Святия дух беше между нас. И така да се молим и за хляба. Господи, слава да бъде името Ти. Святи Отче, събрани сме в името и достоинството на Твоя единроден и възлюблен Син, нашият Господ и Спасител Иисус Христос, за да си спомним за смъртта на Твоя Син, Амин. Който стана умилостивение за греховете на целия свят и който умря за спасяването на мнозина, оние, които искат да бъдат спасени. И Той принесе себе си в жертва. И затова те молим и сега да погледнеш на Неговата жертва. Амин. И да погледнеш на нас през жертвата на Исус. През кръвта на Господ Исус Христос. И да ни благословиш. Амин. И да ни помилваш. Амин. И да ни осветиш. Амин. Чрез силата и действието на Святия Божий Дух. Господи, не те виждаме, но знаеме, вярваме, че ти си на това събрание. Да. Понеже си казал на всяко място, където двама и трима са събрани, ти си там, посред тях, и ти си тук, посред нас. И затова сега те моля, Господи, от няколко хляба и три риби, седем хляба и три риби, ти нахрани огромно множество. Да, Господи. Ние знаем, че от този хляб ти можеш да направиш много хляб. Но освен знаем и вярваме, че ти от този хляб можеш да направиш плът, твоята плът. Амин. Да преосъществиш този хляб. Амин. В Христова плът. За човека е невъзможно да яде човешка плът и затова ни ядеме хляба. Но заедно с този залък ние взимаме и ядеме от Твоята плът.
И вярваме на думите ти, който яде моята плът, има живот вечен и аз ще го възкреся в последния ден. Амин. И затова те молиме, Господи, всички тия, които тази вечер вземат частица от този хляб, с вярата, че заедно с тази частица взимат частица от Твоето тяло, молиме те да ги възкресиш до един, да ни възкресиш до един. Алилуя. В съдния ден. Амин. И всички ние, които сме събрани тази вечер, тук на това место, да присъстваме и на сватбената вечера на Агнеца Божия. Да, Господи. Господи, освети всички човеци, които ще вкусят от този хляб. Амин. Освети този хляб. Амин. Преосъществи го в плът Христова. Молиме те, Душе Святи, молиме те, ако има някой, който се страхува или се чувства недостоен, подай му белег, че ти искаш, Господи, да си спомняме за Твоята смърт, че искаш да участваме, а че врагът е Той, който не иска да участваме. Да, който не иска да си спомняме за Бог Христовата смърт. Моля те, Господи, дай свобода на всеки един от нас да пристъпи с вяра, с упование, с доверие в Тебе, че Ти го благославяш. Освети този хляб, преосъществи този хляб в тяло Христово. Благодарим и Ти, Господи, че ни чуваш. Благодарим и Ти, че си посред нас, поклон на святото Ти име. Амин. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цяла земя. Твоята слава се простира по-горе от небесата. Из устата на младенци и кармачета Ти си стъкмил похвала, за да засрамиш Твоите врагове. Да направиш да мъкне враг и мъстител. Кога гледам Твоите небеса, дело на Твоите пръсти, месечината и звездите, които си поставил, казвам си, що е човек да го помниш и син човечески да го похождаш. Понизил си го с малко нещо, спрати ангелите със слава и чест, си го увенчал, поставил си го владетел над делата на Твоите ръце. Всичко си покорил под нозете му. Овци и волове, всички, а също и зверовете полски, птици небесни и риби морски, всичко, що преминава морските пътища. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име, по цяла земя. Господи, пристъпвам към Твоето тяло. Аз вярвам и знам, че заедно с тази частица хляб ям частица от Твоето тяло. Господи, да ме не изгориш, защото Ти си огън пояжда за недостойните. Господи, моля Те, прости греховете ми, освети духа и душата ми и влез заедно с този хляб, заедно с Твоето тяло, в моето тяло. Амин. И направи моето тяло обиталище на Святата Троица. Амин. Господи, доверявам Ти се и изповядвам пред цялата сила на врага. Взимам и ям този хляб и вярвам, че ям Христовото тяло. Амин. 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 Раздайте, братя, на Божия народ. Вземете усещите думи на папата Велик, вели Исусе, обичам те. Амин. Блажен е оня човек, който не отива в събранието на нечестивци, в пътя на грешници не стои, и в сборището на развратители не седи, а в закона на Господа е волята му и върху неговия закон той
размишлява денем и нощем и ще бъде той като дърво посадено край водни потоци, което дава плода си в свое време и чийто лист не вехне. И във всичко, що върши, ще успее. Не тъй са нечестивците, не тъй, но те са като прах, що вятърът измита от земното лице. Затова нечестивците не ще устоят на съда и грешниците в събранието на праведните. Защото Господ знае пътя на праведните, а пътят на нечестивците ще погине. А след това взема чашата и каза, тая чаша е моята кръв на новия завет, която се пролива за мнозина. Вземете и разделете я помежду си. Господи, издигаме тая чаша и те молим, освети я. Освети това вино, което ще пие твой народ. Амин. И преосъществи го в твоя кръв. Повядваме пред цялата сила на врага, че с това вино пиеме от Христовата кръв, Амин. Която бе пролята на Голгота на кръста за греховете на мнозина. Амин. И тази кръв беше пролята за моите грехове. Да. И беше пролята за греховете моите братя и сестри. Амин. И аз вярвам, че ние пием от твоята кръв и нека тази кръв да потече по нашите артерии и вени, да мине през сърцата и да стане плът и кръв в нас. И ти да заживееш в сърцата ни, Господи. Слава да бъде името ти. Отваряме сърцата си за теб и те молим. Освети сърцата ни. Очисти сърцата ни. Слава на името ти. Слава да бъде на името ти, Господи. Пристъпвам към твоята кръв да ме не изгориш, но да ме осветиш и да направиш сърцето ми жилище на Святата Троица. Амин. Слава да бъде на името ти. Със страх и трепет и със благоволение пия кръвта на Господ Иисус Христос. Брат Христо, вземи и пи кръвта на Господ Иисус Христос. Брат Тодор, вземи и пи кръвта на Господ Иисус. И раздайте на Божия народ, на чадата Божия. Блажен оня човек, чието престъпление е простено, чието грях е покрит. Блажен е оня човек, комуто Господ не вменява беззаконие и в чието дух няма измама. Когато мълчах, повестяха костите ми, отпощането ми всеки ден, понеже денем и нощем ръката си тежеше върху мене. Влагата ми се обърна на лятна суша. Признах греха си пред тебе и беззаконието се ни стрих. Реко, ще изповядам Господу престъплението си и ти прости вината на греха ми. Заради това ще ти се моля, заради това ще ти се моли всеки благочестив това време, когато може да се намери. Наистина, когато големите води преливат, ти не няма да стигнат до него. Ти си прибежище мое. Ти ще ме пазиш от скърб. С песни на избавление ще ме окръжаваш. Аз ще те вразумя и ще те науча пътя, по който трябва да ходиш. Ще ти съветвам. Върху тебе ще бъде окото ми. Не пивайте като кон или като муле, които нямат разум. За тях трябва оглавник и отдат да ги държат. Иначе много ще бъдат скърбите на нечестивия. Но онзи, който уповава на Господа, милост ще го окръжи. Веселете се в Господа и радвайте се, праведни. И възкликнете с радост всички, които сте с право сърце. Никак няма да те оставя и никак няма да те забравя. Така, щото разновено казваме, Господ ми е помощник, няма да се обоя,
Какво ще ви стори човек? Помнете онези, които са ви били наставници, които са ви говорили Божието Слово. И като дизирате във всетнината на техния начин на живот, подражавайте на вярата и Исус Христос е същия, вчера, днес и вовеки. Не се запличайте от разни и странни учения, защото е добре сърцето да се укрепява с благодат, а не с наредби за ястия, от които не се ползваха онези, които не са се водили от тях. Ние имаме алтар, от който нямат право да ядат служещите в скинията, защото се изгарят вън от стана. Телата на животните, чиято кръв първосвещеника внасила светлището като жертва за грехове. Затова и Бог, да се освети, за да освети людите, чрез собствената си кръв пострада вън от градските порти. Проче, нека излизаме и ние към Него, вън от стана, понасяйки позор за Него. Защото тук имаме, защото тук нямаме постоянен град, но търсим бъдещия. Проче, чрез Него, нека принасяме на Бога непрестанна хвалебна жертва, т.е. плод на устни, които изповядват Неговото име. И не забравяйте да правите благодеяние и да споделяте с други благата си, защото такива жертви са угодни Богу. Бъдете послушни на вашите наставници и покорявайте се, защото те бдят за душите ви като отговорни за тях, за да запълнят това дение, за да запълнят това дение с радост, а не с въздишане, защото да бъдат с въздишане не би било полезно за вас. Молете се за нас, защото сме уверени, че имаме чиста съвест и искаме да се обхождаме във всичко честно. А особено ви се моля да правите това, за да ви бъда по-скоро върнат. Ви да се изправим. А, кажи! Позволите само едно изречение. Благодарност към Бога. Благодаря на Бога, че ме удостоил на днешния ден да стана майка на една прекрасна дъщеря Анита. Бог те благослови да ви е жива и здрава. Анита да бъде благословена, жива и здрава. Слава да бъде Димито Ти, благодарим и Ти, Господи, че ми удостои тази вечер да вкусим и от Твоето тяло и от Твоята кръв. И сега вярваме, че Ти живееш в нас, чрез Твоята кръв, Амин. Чрез Твоя дух Алилуя. И обнови ни и помогни ни да Те следваме през всичките дни на живота си. И сега Амин. Те молиме, Душе Святи, мили, слезни върху нас и мили от темето на главите ни до пръстите на ръцете и краката ни и царявай ни и цари всяка болест и всяка немощ. Молиме Те за ония, които са по болничните легла. Молиме Те за сестра Мария да дойде в съзнание, която е в кома. Молим и Те за сестра Мария от Елипери за съвършено очистване и царение. Амин. Молим и Те за сестра Иванка и цари кръвта й. Амин. Възкреси костния мозък. Амин. Да произвежда достатъчно кръвни телца и тя да бъде жива и здрава. Амин. Молим и Те за брат Мирослав. Да престане болката в бедрото му. Амин. Да изчезнат болките. Амин, Господи. Ето Ти направи чудо, като го върна от смърт в живот. Лекарите се чудят и казват на съпругата му. Той умираше.
сега е по-добре, но има болки. И ние те молим и тези болки да изчезнат. Алелуя! Докосни се до крака му и дай му твърдост във вярата. Докаве може да изпрати други негови агенти, които с болото на много святи християни да носят лъжливо учение. Дай му да бъде твърд. Амин. Защото си ни предупредил Исус е със твърдостта си ще придобиете душите си. Амин. Помогни ни да устоим верни до край. Да, Господи. Молиме те за всичките тия двете души, за тия хора, които ги имаме в този списък, в списъка на брат Христо. Молиме те за тежко болните, молиме те за Христина, за да я разбържи от Словища. Любовила, пълно и съвършено освобождаване. Милост, Господи, за насилваните от лукавия дух. Милост за Илия, бащата на брат Беско, и цари го, и цари простатата му. Милост за брат Явор, и цари простатата. Молим ни, царявай души святи, и премахвай главоболия. Алелуя! Здравей очи, здравей уши, здравей гърла, здравей стомаси, здравей проводи, панкреаси, здравей жлъчки, здравей бели и черни дробове, здравей бъбреци, здравей генетали, здравей кости, здравей стави, здравей сухожилия, здравей мускули. Молим те, здрава Мария, която не е между нас, и цели краката й, помилвай я, Господи. Молим те, Господи, благослави уния, които на Тебе се надяват. Изцелявай ги където и да са по лицето на целия свят, които ги слушат, които се молят за нас. Моля те, възстановявай ги, изцелявай ги да свидетелстват за Твоята милост. Слава, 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 чест и поклон на името Ти. Благодарим Ти, Господи, и те молим и сега и за тези дрехи. Освети тези дрехи. Освети тези дрехи. Амин. Освети людите, които ще приемат тези дрехи, когато бъдат поставени върху телата им. В името на Отца и Сина и Светия Дух ви заповядваме. Болесни духове, напуснете телата им. Амин. Напуснете душите им. Амин. Алелуя. Напуснете духовете им. Амин. Напуснете домовете им. Амин. Напуснете там, където Бог е приел място за вас. Не Амин. Алелуя. Напуснете други души. Амин. Молим и Отче святи и правени за брат Данчо и неговото семейство. Благослови го, подготви го. Той тръгва в този тесен път. Пъди му предна, задна и странича стража на него, на синовете му, на дъщеря му и снаха му. Амин. Да устоят верни до край. Амин. Молете за съвършено и царение на сестра Теменушка. Господи, помилвай я и цария. Амин. Съвършено и царение на духа, душата и тялото й. Молим те за всички други, които имат проблеми с душите, с телата. И цари душите им, и цари телата им. Слава да бъде нивито ти. Сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим, да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай ни нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове,
светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Духа Святаго Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите, и живот в бъдещия век. Амин. А Бог на мира, който чрез кръвта на единния вечен завет е въздигнал от мъртвите великият пастир на овците, нашия Господ Исус Христос, да нови усъвършенствува във всяко добро нещо, за да вършите Неговата воля, като действава във вас това, което е угодно пред Него, чрез Исуса Христа, комуто да бъде слава във вечни векове. Амин. И като излезаха, изпяха хим. Алилуя! Oh!